като си говорим за граничност, много често се оказваме на кръстопътя. Пък знаеш, казват, малко изтъркано, но че на най-важните кръстовища няма пътни знаци. И всъщност как разбираме, че сме на пътя си, за което си говорихме преди малко? Това за мен има едно изпитано средство. Когато нещо е от духа, то винаги се мултиплицира, т.е. то се повтаря няколко пъти от различни места. И сега, казано така, това всичко, което говорим, всички хора, които ни слушат, ние самите, ако ние наистина това го излъчваме от сърцето си, от по-високите нива на нашето съществуване, тогава то ще се повтори няколко пъти като ехо, по ефекта на стотната маймуна. По този начин всеки един човек, включително и ние, ще си засече информацията по няколко различни начина, в което Вселената и всичкото, което съществува, ще му го дообясни по начина, по който той ще го разбере, в неговата лична формула, на начина, по който живее живота си. Ако това го няма, той е просто нечий ум, който полярно изразява нечие мнение. Затова, независимо какво ни казват отвън и колко голям авторитет е този, докато ти не се засечеш в информацията вътрешно озарение, т.е. получаваш вътрешно озарение, разбиране и това нещо го получаваш чрез дообяснението на още няколко начина. Няма ли ги тези няколко начина, този човек, каквото и да ви е казал, той е външно, той изтегля енергията ви. Това е ума ви. Ума, който иска да живее по-бързо по този начин. Тоест, всичко върви към тази съзнателност. Дори ума и егото ни. Просто искат да са пристигнали вече. Преди си сме извървяли пътя. Точно така, да. И затова идеята, когато човек напредне, спира до някъде, защото вече е пристигнал. Тоест, омайва се от това да подава информация надолу. Иска никой да няма над него. А ние винаги сме по средата, както между мама и тати Бог, нали, земята и небето, така сме винаги по средата и винаги над мен има по-високо ниво на съзнателност, на добро, над добро и зло, казвам така, обединяващо. Вселенската везна работи и ме свързва с нива, които чрез моят избор, тези нива всъщност осветяват пътя, както на всеки един от нас. Но ако ние постоянно гледаме към нива, които вече сме преживели, ние няма как да влезем в нива, в които все още не сме преживели. Тоест, тук не говоря за житейско преживяване само. Нали, живота е най-голям учител, съчетан с начина, по който живее живота и напълва живота вечната душа. В смисъл, всяко едно нещо, което погледнем, да се удохотворява в момента, в който го погледнем. То да е живо, но ти да знаеш, че е живо, както красотата в началото, както си говорихме. Тоест, ти поглеждаш, тъй като красотата, духа на красотата е жива. Тя прави, едно прави едно бебе по средата. Нали, красиво бебе, който ти живееш, любовта на това дете. Тоест, Бог е между нас, двете. И когато Бог е между теб и колегата ти, теб и мъжът ти, теб и приятеля, няма значение. Тоест, ти и Бог сте. Ти и Творецът ти, казвам така. И тогава ти стигаш до тази изначална красота на творението, която аз си казвам косвената красота. Не само аз. Да. Въобще това състояние, което е между едно и едно, а не между едно и две. Да.